Изследването за размера на месечното възнаграждение се извършва на база на етите по трудово и служебно правоотношение. Анализът на данните сочи, че заплатите в обществения сектор са малко по-високи от тези в частния. Ето и конкретните данни. За месец януари 1501 лева, за месец февруари 1483 и за месец март 1542 лева. Средно за 3 месечието е 1509 лева. По сектори, за обществения сектор за месец януари е 1773, през месец февруари е 1709 и за месец март е 1810. И за първото тримесечие в обществения сектор средната брутна работна заплата възлиза на 1764 лева. В частния сектор имаме увеличение на заплатата спрямо предходния период и за месец януари тя е 1279, за месец февруари е 1296 и за месец март е 1317 лева, като средно за 3 месечето средната брутна работна заплата в частния сектор възлиза на 1297 лева. А ето как се разпределя този показател във Видинския регион по икономически дейности. Най-висока средна брутна работна заплата имаме традиционно в сектор образование. Там средната брутна работна заплата за 3 месечието е 2035 лева. Навсякъде в всички икономически дейности средната брутна работна заплата в областта е над 1000 лева. Нямаме под 1000 лева средна брутна работна заплата. Спрямо предходното тримесечие, спрямо четвъртото тримесечие на 2023 година, средната брутна работна заплата бележи увеличение и увеличението е с 8%. Ако я сравним на годишна база, т.е. спрямо първото тримесечие на 2023 година, средната брутна работна заплата за Видинска област нараства с 21,9%, близо 22% за една година се увеличава средната брутна работна заплата. Статистическото изследване показва и на кое място се нарежда Видинска област по този показател в България. Изкачваме се, така да се каже, по стълбичката нагоре. След нас са област Благоевград на последно място с 1435 лева, Смолян с 1466 и област Силистра с 1490. Общо за страната средната брутна работна заплата възлиза на 2198 лева, като най-висока тя е в София столица, средна брутна работна заплата за първо три месечие 3037 лева. Средната брутна месечна работна заплата във Видинска област бележи ръст с около 100 лева в сравнение с края на 2023 година, показват още данните на Националния статистически институт.